Така, какво се случва в момента? Катя е едно мило сноубордистче, това е прашка и да видим какво ще се случи сега. Има топка сняг заредена в прашката, тя е взела защита. Така. Посоча силно и малко отгоре, това е първи опит. Първи опит, не е много успешен. Това са сериджиите тук, които желаят гибелта на нашата сноубордистка Катя. Това е един 12 годишен левент, който спуска по тази писта, която е... не виждате, понеже наклон е уникален. Сега попълнихме арсенала с нови снежни топки и ще имаме нови 3 опита. Целта е естествено пак и главата на сноубордистката. Така, добре. Сега всички тръпнат в очакване. Прашката. Всичко е заредено. Готови сме. И за пореден път прехвърляме мишената. Тя недоволства от това, че бива пропусната за пореден път. Нещо май няма да се получи. Ще имаме ли още опити, драги зрители? Охо, тежката артилерия е готова. Не, тя е твърде разочарована от неточността на... Така, да. Ето, в крайна сметка минахме към ръчните методи. И така, всички са оцелени, доволни.